Криптовалутата е свободата човек да разполага с парите си навсякъде по света. Това заяви в обзорната програма на Дарик Радио Пловдив Пламен Андонов, създател на доброволната общност от над 22 000 български криптоентусиасти, които се интересуват от развитието и инвестирането в криптовалути. Подхождането към биткоините трябва да е като към спестовно средство в дългосрочен план за 10, 20, 30 или 50 години. Това е така, тъй като към момента реалните плащания в света са с националната валута на всяка страна. Искра Койчева разговаря с Пламен Андонов. Да започнем първо с митовете и легендите за криптовалутата. Биткоин е една доста недоразбран проект, би го нарекал дори инструмент, защото повечето хора, особено в нашата родина, когато чуят думата криптовалута, си мислят за небезизвестната България Ружа Игнатова и нейния OneCoin. Но биткоин няма абсолютно нищо общо с OneCoin. Едното е чисто и просто пирамида от един измамник, а другото нещо е инструмент. И като всеки други инструмент, той може да се ползва или по полезен начин, или може да се използва с лоши цели, така да се изразя. Но как всъщност може да се съвмести с традиционната банкова система, която работи в света? Тъй като говорим за съвместимост между двете системи, начинът, по който аз гледам е, че лева е моята разплащателна сметка. С нея аз ще си платя в магазина, с него аз ще си платя данъците, с него аз ще си платя всичките месечни разходи. Но когато аз спестявам за моето бъдеще, за моите деца, за моите внуци, за моите старини, аз спестявам в биткоин. Гледам на него като спестовно средство в дългосрочен план, 10, 20, 30, 50 години напред, където в дългосрочен план цената на биткоин, изразена в левове, в долари, като цяло, поне до сега такава историята, се вдига нагоре. Защото биткоин е лимитиран до 21 милиона, докато долара, евро, лева не са лимитирани. Може да има трилиони, а след време нищо чудно и квадратилиони.